Един пелтек се качил в един автобус и казал на шофьора: един билет, моля. На което шофьорът отговорил: добре, сядай, тук до мен. Ти базикаш ли се с мене? Попитал обиден пелтекът. Не бе, и аз също съм пелтек. Отговорил шофьорът. Окей, казал пелтека и седнал на първата седалка до шофьора на автобуса, изморен от този продължителен разговор. На следващата спирка друг човек се качил в автобуса и казал на шофьора: мога ли да си купя от вас билет, моля? Разбира се, че може, отговорил гладко шофьора. Ето билетчето, сядайте някъде назад. След като видял и чул всичко това, пелтека разбрал, че шофьорът му се подиграва. Така значи, ти се базикал с мене. Не бе, отговорил шофьорът, аз се базиках стоя след тебе.